Оп, здравейте, банда! Както гледам, излезна новото парче на Криско и на Константин Непослушен. Чух това парче и си викаме, откъде ми е позната тази песен? Както да е, чух я, даже от вчера, я чух кое-що излезна. Днес вече прави официално един ден, както е качена песента. И си викам, бе, откъде я знам тази песен. И чух песента с Теди Александрова и Сашо Роман. Най-боли ме, най-боли ме! За тази песен говоря. И много си приличат. Реших да направя днес тия две песни, да ги съчетая в една. И то се получи, защото ритъмът е един и същ, абсолютно едно и също е почти. Променено е, има разлика, да, но е много близко. Айде да чуем песента! Непослушен, непослушен, в училище бях непослушен. Двойка джията вкуса не е нужен, но отличник в твоето сърце. Непослушен, непослушен, по цяла нощ пия напушен. Живота тук горчи в тук вкусе, но накрая пак ме води към те. Пак за мен съм си проблем. Черната овца така ми викат винаги на мен. Бели, бели, бели ми дай бели. От кръвта ми се едно са мои брате и сестри. Ето го, ето го, ето го това момче. Без мари се деше то, но без гордостта си не. И се биеше за те, и какво ли още не. Да спечели твоето сърце. Най-боли ме, най-боли ме, като чуя твоето име. Като чуя твоето име, само прегърни ме. Най-боли